приятели, разгледахме как е изграден гръбнакът ни, но нека сега да разгледаме какво се случва с гърба ни, с гръбначния стълб, когато се появят заболявания, как точно се случват повредите в него. Работата е там, че ако вземете предвид всички заболявания на гръбначния стълб, всички нарушения, които са в него, те могат да бъдат разделени на две групи. Всички гръбначни заболявания могат да бъдат свързани с това, че нашият гръбначен стълб е получил някъде травма, удар, нараняване. Или пък в гръбначния стълб протича нормален, прост процес на стареене на организма, както при всеки орган, и се нарича дегенерация. Нека разгледаме с вас всяко от тези състояния в последователност, в която се появяват. И така, остеохондроза. Приятели, вероятно сте чували думата остеохондроза като отлагане на соли. Ще ви разочаровам. В думата остеохондроза няма никаква информация за соли, никъде там не се отлагат соли, а това, че някъде боли или щипе, определено не е сол. Думата остеохондроза се превежда на български така: стареене на гръбначния стълб поради лошо кръвоснабдяване към него. Така че, ако ни поставят диагноза остеохондроза, това е просто нормален процес на стареене на гръбначния стълб с нарушен приток на кръв към него. И когато човек развие остеохондроза, трябва да обърне внимание преди всичко на факта, че нашият гръбначен стълб няма собствени артерии. Сърцето има свои артерии в черния дроб, в бъбреците и дори артерии в мозъка. Но нашият гръбначен стълб се кръвоснабдява от много артерии, а не само от една. Шийният отдел на гръбначния стълб се кръвоснабдява от гръбначните артерии, а гръдният отдел на гръбначния стълб се захранва от малки клонове, идващи от аортата. Лумбалният отдел на гръбначния стълб получава кръвоснабдяване от отделна артерия на Адамкевич, конкретно за гръбначният мозък в лумбалния отдел. Но като цяло кръвоснабдяването на гръбначния стълб е недостатъчно. И затова при продължителни, постоянни натоварвания на гръбначния стълб, при свързаното с възрастта намаляване на кръвоснабдяването на организма, като цяло се наблюдава намаляване на кръвоснабдяването и на прешлените. Какво се случва в такъв случай? Как се развива остеохондрозата? На снимката е показано как се развива остеохондрозата. Всичко започва с това, че здравия диск на здравия гръбначен стълб с възрастта започва да получава все по-малко приток на кръв. И така дискът, който изпълнява функцията на амортисьор, започва да получава по-малко приток на кръв. С течение на времето започва да съхне, дискът става като че ли сух. Дискът има структура до някъде подобна на структурата на каучука. Помнете, приятели, че ако гумата е нова, свежа, тя се огъва, но старата и суха гума започва да се напуква при натоварване. Това напукване води до факта, че по-нататък при натоварване дискът се разрушава. И когато се притисне между прешлените, част от диска започва да излиза навън. Тази излязла навън част от диска се нарича протрузия, а по-късно дискова херния. Дисковата херния по същество представлява част от диска, излязла при притискане на междупрешления диск между горния и долния прешлен. А в следващите етапи, когато дискът вече е смачкан, когато прешлените започват да променят структурата си, в гръбначният стълб дори се развива срастване между прешлените, което води до аномалии на целия гръбначен стълб. Това е стадий на хондроза на сухия диск, дехидратация на хрущяла. Това е стадий на спондилоза, разрушаване на самите тела на прешлените и образуване на костни израстъци, така наречени остеофити, шипове. Това е съпроводено с намалена подвижност на гръбначния стълб, развива се спондилоартроза, при която прешлените сякаш се сливат един с друг, подвижността между горните и долните прешлени е нарушена и завършва с пълна неподвижност на гръбначния стълб. Това се нарича анкелоза, което се вижда много ясно при болестта на Бехтерев, когато се развива анкелоза на целия гръбначен стълб. Ето това са етапите, през които преминава първото заболяване или дегенерация на гръбначния стълб при стареене. Вторият проблем с гръбначния стълб е свързан с наранявания, получени при удар. И тук всички травми на гръбначния стълб можем да разделим на две категории. Травми, които настъпват внезапно,
и увреждания, при които гръбначният стълб получава натоварване, но не еднократно, а разтеглено във времето, когато гръбначният стълб е увреден от продължително претоварване. Внезапните наранявания на гръбначния стълб завършват с счупване. Тоест, имало е удар, гръбначният стълб е като кутия, където външната част на прешлените е плътна, твърда и здрава, а вътрешната част, съдържаща костния мозък, е малко по-слаба. И когато има удар в гръбначния стълб, се случват две неща. Увреждат се самите тела на прешлените и се увреждат междупрешленните дискове. При увреждане на междупрешленния диск, а дискът е хрущял, той е мек пружиниращ, на първо място, веднага може да се получи дискова херния, част от диска излиза, понякога същата част от диска се откъсва и отива в гръбначния канал и това се нарича секвестирана дискова херния. Когато костната част на гръбначния стълб се увреди, се получава компресионна фрактура. Това, което виждате на екрана, е удар отгоре надолу. И тази централна част на тялото на прешлена е била ударена, спукана, счупена, всъщност прешленът е бил притиснат. Най-изненадващото е, че в някои случаи компресионните фрактури при човека преминават без последствие. Понякога има типична болка в гърба, но тя не ограничава подвижността на човека. Човекът продължава да ходи, върши обичайната си работа, а в същото време един от прешлените в гръбначния стълб се е увредил или счупил. По-рядко травмите в гръбначния стълб предизвикват фрактури на отчупване на гръбначните израстъци, като тези израстъци, придържани от връзковия апарат, най-често се отчупват, но остават на място и не се отдалечават от счупената част на коста. А продължителните натоварвания върху гръбначния стълб са свързани с 4 процеса. Тоест, резките натоварвания са травма, това е удар, това е падане. Да, понякога увреждаме гръбначния стълб, когато падаме компресионна фрактура, човек се спъва, пада върху седалището си и гръбнака му се притиска. Но в повечето случаи в клиничната практика на невролога виждам повечето проблеми не във факта, че хората са се наранили, а във факта, че системно в продължение на определен период от време са натоварвали и разрушавали гръбначния си стълб. А гръбначният стълб се разрушава от продължително претоварване, когато човек на първо място носи много, вдига тежки неща, а когато човек носи много, гръбначният му стълб получава особо натоварване, прешлените и дисковете се притискат. Второ, когато човек повдига и огъва гръбначния си стълб, когато се огъва, гръбначният стълб получава не само осово натоварване. Той получава натоварване, претоварване с компресия и в този случай най-често настъпва увреждане на междупрешлените дискове. Голямо натоварване за гръбначния стълб е и когато човек е в неправилна позиция докато седи, което понякога е много часове на ден и много дни. В този случай също има огъване на гръбначния стълб, което не е естествено, неправилно и уврежда хрущялната структура на гръбначния ни стълб. Но все пак, приятели, като невролог, който се занимава специално с проблемите на гърба, не там виждам повечето проблеми с гръбначния стълб. Следващата снимка. Тук дългосрочното натоварване на гръбначния стълб се причинява, ако човек спи в неправилна позиция и на неправилно легло. Всъщност, именно фактът, че човек спи настрани или по корем, а спането настрани и по корем е строго забранено, е това, което представлява най-големия проблем за увреждане на гръбначния ни стълб. Да, има случайни наранявания, но нараняванията не се случват често. Да, случва се човек да носи нещо тежко, навежда се или седи неправилно, но по-голямата част от времето човек прекарва в сън, претоварвайки гръбначния си стълб с неправилни пози. Ето защо спането настрани, спането по корем и спането върху меки, неправилни повърхности са основните причини за заболявания на гръбначния ни стълб. И какви са последствията от това? Нека тогава в следващия урок да разгледаме последиците, какво се случва в гръбначния стълб, когато той е болен и когато е увреден.